Защо казвам с голямо удоволствие? Тъй като няма какво да крием, ти си от Варна. Илян Илиев е нашия избор за треньор на кръга след много добрия успех на Черно море срещу Лудогорец. Добро бе началото на кампанията за Илян Илиев и неговите хора. Успеха на Лудогорец сякаш обаче говори наистина за много сериозна амбиция и качество в тима през новия сезон. Твоето мнение за въобще за представянето на Черно море и какво Илян Илиев успява да промени през новия сезон, че да могат моряците да се представят много по-постоянно? Ами първо, Илян Илиев така успява да, този най-накрая успява да втълпи на футболистите си, че всеки един матч носи три точки. Защото много често сме виждали, особено през миналите сезони, особено на Тича, Черно море губи по две точки след някое безумно равенство срещу отбор, който е много класи под варненци. Няма да се връщам към мини мачове с Септември, с Царско село, с Етър от минали сезони, където моряците загубиха ключови точки, които после в края на сезона не им стигнаха за места за Европа. И нещо, което ми прави впечатление е, че моряците в някои от мачовете не играха толкова качествено. Пак в този сезон визирам матч с Крумовград, визирам матча и с Етър във Варна, но успяха да вземат ключовите три точки, което в крайна сметка е важното в футбола. Да, и точки, които в края сезона биха могли да имат огромна стойност за амбициите на отбора. Ще разгледаме сега и нашата идеална 11-торка в шестия кръг. Какво ти прави впечатление в нея? 4 българи, 7 чужденци, като най-общо казано, но харесва ли ти като подредба, като изпълнители, виждаш ли по-силни или по-слаби черти в нея? Определено е доста добре. Един тандем между Ивайло Чочев и Пабло Алварес би бил доста любопитно за наблюдаване, тъй като Пабло Алварес има малко така, може да му подпомага Ивайло Чочев в дефанзивен план, за да освободи десетка. Да му бъде гръб в един момент. Точно така, за да го освободи да действа в по-офанзивна част, успоредно с Тобиас Хайнц. Майк Севайос, ако продължава така с тази прецизност да бележи, като нищо, този отбор може да стане и да се опрее на Айнтрах Франкфурт, защо не? Разбира се, още повече, ако Илян Илиев наистина му е треньор. Много интересна единесеторка, както винаги казваме. Би било много любопитно да я наблюдаваме в реалност, ако ще съществуваше. Миро, много ти благодаря за това, че прие поканата и че бе мой гост. Обещавам да ти върна жеста само след 2 часа на футболния терен, когато ще ти подам поне за 1-2 гол.